Едно от най-важните неща в имейл маркетинга, програмите за лоялност е в крайна сметка да сме наясно какъв е резултата от нашите усилия и от нашите кампании. И в това видео искам съвсем накратко да ви покажа два или три начина, по които да видите какви са резултатите от вашите кампании. Всъщност искам да ви покажа как да видите резултатите от отделните кампании и как да видите по-обобщени статистики, за да може така с едно движение, например всеки ден или всяка седмица, вие да може да погледнете и да сте наясно с това как се движат резултатите. Ще започна първо с индивидуалните резултати от всяка една кампания. Ще покажа резултати от кампании, които са ръчно изпратени, автоматизации. Резултатите от поп прозорците, те са елементарни, общо взето могат да се видят директно на страницата. И ще ви покажа някои обобщени репорти, както и статистиките, които може да видите на дешборда и в секция Real Time. Започвам от кампаниите. Аз ви показвам един тестов акаунт, в него данните не са реални, но все пак имаме изпратени някакви кампании, които ще ми позволят да ви дам все пак някаква представа. Избирам тази кампания, която е в зелено, тя вече е изпратена. Когато не е изпратена, е в сиво. Това е драфт. Ето тази кампания в зелено, тя вече е изпратена. И тук в дясно се появява иконката, едно малко око, което мога да кликна, за да видя. Всъщност това обаче е SMS кампания, която за момента не ме интересува. Нека да видя имейл кампания. Ето тази. Имейл кампания. Отивам на окото. Ето ги моите резултати от тази кампания. Тук мога да видя първо аудиторията. В случая тази кампания, този имейл бюлетин е изпратен само към неактивни, към този сегмент потребители, или това са потребители, които до момента не са отваряли нито един мой имейл бюлетин. Защо има смисъл да се изпращат такива кампании до неактивни? Това много от тях може би са хора, които виждат моите имейли, но до момента не са ги отваряли, те ги получават и директно ги изтриват. Може да има много причини за това, но защо може да съдиме за това? Тъй като ако, например, имате, да кажем, 10 000 неактивни абонати, с времето може да видите, че този, ако започвате да изпращате сега и изпращате по-активно имейл кампании, ще видите, че с времето броя на тези неактивни потребители намалява. Така че по това съдиме, че има много хора, които проверяват имейла си, виждат нашите кампании, но до момента не са ги отваряли и нашата цел е ние да ги стимулираме или да ги изкушим по някакъв начин да отворят поне една наша кампания и да посетят магазина ни. Ако посетят магазина ни, те ще разгледат вероятно някакви продукти, да маркетър веднага ще събере информация за тези продукти и дори да не направят покупка, той след това ще може да им изпрати едно-две поне подсещания за тези продукти, да им предложи други, пак персонално подбрани продукти и препоръки. Така че нашата цел при неактивните абонати е ние да ги привлечем да направят поне едно посещение в нашия онлайн магазин, за да може системата да събере информация за това, което ги интересува, за техните интереси и последващите имейли към тях вече ще бъдат много повече персонализирани и ще съдържат продукти, към които тези клиенти евентуално биха имали доста по-голям интерес. Така, как можем всъщност да изкушим тези неактивни потребители? Най-елементарният начин, ако просто им изпратим промокод за отстъпка. На тях може да изпратим дори по-голям промокод за отстъпка, защото това те не са отваряли нашите бюлетини, не се знае, всъщност ние можем да избереме такъв сегмент, които да са хем неактивни, хем до момента още да не са правили покупка от нас, т.е. да изпратиме по-голям промокод само на клиентите, които искаме да стимулираме да направят първата си покупка. Така, спирам до тук, мисля, че концепцията е ясна. Да видим какви резултати може да видим. Виждаме кога е изпратена кампанията, доколко потребителя е изпратена и колко не са я получили. В случая, понеже, както казах, това е тестов акаунт,
сме добавили измислени имейл адреси и по-голямата част от тях съответно не са получили тази кампания. Виждаме, че 1300 не са я получили. 7 обаче са я получили. В един реален акаунт ще видите точно обратното. Ако е изпратена до 1300 души, обикновено 1300 души ще я получат. Най-много да има 1, 2, 3 може би, които не са я получили. Хората, които не я получават, обикновено, например, имейлите им са пълни или току-що са се абонирали, но са допуснали някаква грешка в изписването на имейл адрес. Съответно, когато не бъде доставено това съобщение, тези имейли автоматично, ако не са валидни, автоматично демаркетър ще ги разчисти. Ако са валидни и просто почтата е пълна, ще останат в списъка, но ако продължат да не получават имейлите, демаркетър също автоматично ще ги разчисти, за да не изкривяват статистиката и да не понижават показателите. И в същото време, може би знаете, че когато се изпращат имейл кампании, това всъщност, този показател, bounce rate, също се взима от имейл сервис провайдерите за определяне на рейтинга на всеки един изпращач. Така че, колкото по-малко невалидни контакти имаме, толкова по-висок ще бъде и рейтинга ни като изпращач. След това имаме open rate. От него също зависи какъв ще бъде рейтинга ни, така че целта ни е винаги той да бъде по-висок и за рейтинг, и най-вече за продажби, разбира се. След това имаме процент на кликовете. Важен показател, за да видим доколко съдържанието, което изпращаме на нашите клиенти, е интересно за тях. Ако клик-рейт е над 10%, над 15%, това ще означава, че изпращаме значително така подходящо и интересно съдържание на нашите клиенти. За да е такъв висок клик-рейта, ви препоръчвам винаги да използвате динамичните продуктови препоръки в TheMarketer, за да може да изпращате персонализирано съдържание за всеки един потребител. Може да видите в другите видеа в канала, където съм обяснил по-подробно, но като цяло те се използват много лесно. И идваме до интересната част, транзакциите. Тук мога да видя колко са приходите и колко е средната стойност на покупката. Аз в настройките всъщност, ако отида тук на настройките, в профил на магазина, мога да избера български език, държава България, български език и мога да избера български лев или евро. Така че всъщност задължително трябва да го направя за български магазин, за да мога да първо цените ми да са в лева или евро и съответно резултатите също да са в лева или евро. Връщам се на резултата. Мога даже да видя ClickMap. Това е... Сега тук няма данни, тъй като самата кампания е тестова, но във вашия акаунт ще видите на кои елементи кликват вашите клиенти. И какъв е съответно процента от кликовете, например, върху банера, какъв е процента от кликовете върху бутоните. Ще може да видите и броя кликове, и техния процент, за да видите кои са така най-интересните неща в тази кампания. След това имаме сравнителна характеристика. Аз за тези, това е буквално бенчмарк на база реални данни на други магазини, които използват TheMarketer. На база на тези реални данни от платформата TheMarketer, самото приложение TheMarketer ни дава информация за сравнение, за да може да направим сравнение дали нашите показатели са добри или слаби. Например, по отношение на Open Rate мога да видя, тъй като аз съм избрал, че този магазин е в сегмента мода и аксесуари, TheMarketer вижда, че моите абонати са до 10 000 и ми дава сравнителни данни именно за този сегмент, за подобни магазини, които продават мода или аксесуари и имат до 10 000 имейл абоната. TheMarketer ми казва, че на другите, Others Performance, на другите магазини средно Open Rate е около 13,5%. Така че това е една отправна точка, за да съм наясно аз кой Open Rate е добър и кой не е добър. Много така наши клиенти, много собственици на онлайн магазини и маркетинг менеджери ми задават въпроса конкретно за тяхната ниша,
какви са, как изглеждат едни добри показатели и разбира се няма как да знаем предварително. Обикновено, аз съм споменавал, около 20% е open rate, средния open rate в онлайн търговията, но това е валидно за абсолютно всички отрасли. А конкретно за вашата продуктова ниша, защото при IT продукти, компютри, лаптопи, разбира се, open rate ще бъде един, при бързооборотни стоки, козметика, храни, напитки ще бъде съвсем различен. И за да видите какви са стандартните или средностатистическите показатели във вашата ниша, може да използвате тези статистики. Тук може да видите всъщност, когато избера Open Rate, Click Rate, Unsubscribe Rate, ето за Open Rate, имам резултат от последната ми кампания, средния резултат от всички мои кампании и средния резултат на други магазини. По същия начин мога да видя, например, процента на отписване. Кампаниите ми нямат отписване, тъй като са тестови, но средно за този сегмент процента на отписалите се е 0,08%. Така че ако вече минете над 0,10%, може да знаете, че това е по-високо от средностатистическия процент и трябва да потърсите някакъв начин. Това дава сигнал, че вашето съдържание очевидно не е толкова интересно за вашите клиенти и трябва да започнете да изпращате, може би, по-рядко или да изпращате по-често на хора, които проявяват интерес. Например, да изпращате по-често на активни потребители, да включвате повече динамично съдържание, персонализирани продукти и препоръки, за да може тези имейли да са по-полезни, по-интересни за клиентите. Продължавам надолу. Още една сравнителна характеристика, всъщност още един бенчмарк за 3 показателя. Средна стойност на покупка, обща сума от кампанията и процент на конвертиране. Мога да видя, че ето моите кампании, понеже са тестови, те нямат конверсии, но в тази ниша, мода и аксесуари, до 10 000 имейл абоната, 2,5 е средния процент на конвертиране. Подчертавам, това е средния процент на конвертиране, което означава, че нашия стремеж трябва да винаги да бъдем над средното ниво. Така, виждате още най-различни други статистики, като лично за мен е полезно до някъде ето тази статистика, въпреки че тук нямам реални данни. Тук ще имам графика, която да ми показва, ако например съм изпратил кампанията на 5-12, как са разпределени продажбите, кога клиентите са направили покупка от тази кампания. И обикновено ще видите, че в рамките на 2-3 дни след като сте изпратили кампанията, в тези 2-3 дни са съсредоточени над 90%, да не кажа 99% от покупките, които са направени от тази кампания. Вече на 4-я, на 5-я ден няма почти никакви покупки. И именно за това в настройките на The Marketer, ако отидете в Settings, в Email Setup и ако скролнете по-надолу, ще видите, че приписването на продажбите или как The Marketer измерва резултата от вашите кампании, кои продажби приписва на вашите кампании, The Marketer всъщност действа последния начин. Ако клиент е отворил или кликнал в имейл и след това е направил покупка в рамките на 5 дни, тази покупка се счита като резултат от тази кампания. Ако желаете, можете да промените. Ако, например, видите, че когато изпратите кампания, чак на 6-7 ден има клиенти, които правят покупка от нея, всъщност вие първо трябва да промените настройката, за да видите дали има такива покупки, които са направени 6-7 дни след като клиента е отворил или кликнал в имейл. Така че от тук може да контролирате прозореца за приписване, Attribution Conversion Window или броя на дните, в които ако клиент направи покупка, след като е отворил кампания, да се счита, че тази покупка е подпомогната от имейл кампанията. Можете да направите промяна. По подразбиране е 5 дни.
Така, връщам се в кампаниите. Тук ви показах как да разглеждате резултатите от всяка една конкретна кампания. Виждате в списъка кампании, за всяка една кампания виждате основните данни, какъв е вида на кампанията, колко са изпратени, open rate, click rate, броя на транзакциите, броя на поръчките, общата сума на поръчките и да, това е. Сега да отидем на автоматизациите. За всяка една автоматизация също може да видите най-важните показатели. Кога е създадена тази автоматизация, колко в момента са имейлите, които са в процес на изпращане. Например, ако имате 1000 клиента, които са изоставили колички в последната седмица, да кажем, то даже трудно ми е да преценя дали трябва да е в последната седмица или в последните няколко дни, 2-3 дни, в зависимост от настройката, след колко време да се изпраща имейл за изоставена количка. Но тук ще видите общия брой на имейлите, които предстои да бъдат изпратени. Това са клиентите, които са влезнали в тази, които са задействали тази автоматизация. След това ще видите колко от автоматизациите са приключени вече или колко клиента са получили имейлите си и ще видите колко продажби, колко поръчки са генерирани от тази автоматизация за този период. Ето тук в случая е избран последните 30 дни. Ще видите сумата и ще видите сравнение с следващия период, дали има увеличение или намаление. Ако кликна върху този ред, ще видя малко по-подробна статистика, тъй като в една автоматизация мога да имам няколко различни канала, няколко различни елемента. Мога да изпращам имейл, мога да изпращам в същата автоматизация SMS или push нотификации. Ако искам да видя по-подробно, мога да кликна на тази стрелка. Виждате, в списъка отдясно има една такава стрелкичка на всеки един ред. Мога да кликна на тази стрелкичка и да отида на... Само че тези не са стартирани. Ето тази е била стартирана и е на пауза, така че за нея вече имам репорт. И тук, ако това е една реална автоматизация, ще може да видите в дясно статистика за всяка една от тези стъпки. Ще може да видите колко хора са влезнали, са стигнали на тази стъпка, колко от тях са преминали на следващата, колко поръчки междувременно са генерирани и така нататък. Добре. И съвсем накратко, преди да видим общите отчети, отивам на Audience и Sign Up форми, за да ви покажа всяка една форма, която стартирате, всеки един поп-ъп прозорец. Още тук може да видите колко са неговите импресии и колко хора са се абонирали и разбира се процента на абониране. Този процент обикновенно трябва да се стремите да е над 5%. Разбира се, всеки един онлайн магазин може да прецени сам за себе си, но аз лично като цел си поставям поне 5% от потребителите да се абонират за моя имейл бюлетин, за да има достатъчно голяма ефективност. Така, и отивам на репорти. С The Marketer всъщност можете да създавате къстъм репорти. Аз набързо ще създам един, за да видите как се създава и след това ще разгледаме готовите. Системата ме насочва, мога да избера основния канал имейл, за който искам да видя резултати. Искам да видя резултати за кампании или за автоматизации. Нека да избера кампании. Така. Какъв да бъде вида метрика, дали да бъде всъщност само един показател или повече, нека да бъдат повече показатели и от последното падащо меню ще избера самите показатели. Колко имейла са изпратени, колко е open rate, например броя кликове и процента на конвертиране. Continue. Понеже избрах повече показатели, виждате, имате различни опции, но аз искам да ги видя в таблица, защото ако ги видя тук, не мисля, че ще ми даде така някаква смислена информация, затова ги искам по-скоро в обикновена таблица. Continue, Save. Ето я. Имам в случая
за този период една изпратена кампания. Ако имах повече, разбира се, щях да имам а, на няколко реда метриките за всяка една от тези кампании. Може да експортирате към PDF и се връщам на репорти, за да ви покажа готовите репорти. Всъщност, да, тестов акаунт, тук ги няма системните. Ако отворите вашия профил, ще видите, че тук има и готови системни репорти, така че всички, които са ви необходими, репорт за кампания, репорт за автоматизации, за приходи, за програми за лоялност, всички тези репорти са предварително създадени, така че е необходимо единствено от трите точки тук да натиснете View. Ето, мога да натисна View и съответно да видя този репорт. Това са репортите. Още две важни неща. Например, аз искам да следя горе-долу каква част от клиентите успявам да задържа като лоялни клиенти или като завръщащи се клиенти. Затова отивам в Real Time, скролвам най-отдолу и мога да отида на месец, на месечна база. Тук виждам една много хубава графика, в която се вижда общия брой по месеци, общия брой посетители по месеци и в синьо виждам тези, които са вече познати потребители, тези, които са завръщащи се, които съм успял да върна, било то с програма за лоялност или с имейл, SMS кампания. Много хубава графика, обаче аз искам и нещо повече. Аз искам да видя и какви продажби ми генерира The Marketer. Т.е. по какъв начин The Marketer увеличава продажбите на моя онлайн магазин. Смисъла на имейл маркетинга и на програмите за лоялност са в това, че аз, освен че увеличавам броя на моите лоялни и редовни клиенти, всъщност аз генерирам повече приходи, без да увеличавам маркетинг бюджета си. Как мога да го направя? Отивам на e-commerce, orders. Тук отново по дни, по седмици и по месеци може да видите какъв е общия брой на поръчките във вашия онлайн магазин и какъв е процента на поръчките, които са реализирани с помощта на The Marketer. В синьо ще бъдат тези, които са реализирани с помощта на The Marketer. Например, тук за септември виждам, че 22% от поръчките ми идват от The Marketer. По реална статистика 20, 30, дори повече процента от продажбите на един онлайн магазин могат да идват от имейл маркетинг и от програми за лоялност. Даже при по-активно така и при по-дълго използване на програмата за лоялност, при нейната оптимизация вероятно могат да бъдат и доста повече. Така, какво остана да ви покажа? Real Time и финално на дешборда. Това са статистиките, които буквално ежедневно може да поглеждате. Тук виждаме веднага, че веднага виждам резултатите от последната ми кампания. С един поглед виждам как се променят броя на моите абонати. При реалните акаунти тук ще имате информация дали са нараснали, колко са се записали допълнително, колко са се отписали и същото време и същото нещо за програмата за лоялност. Колко допълнително хора са се включили тази седмица и колко са я напуснали. Скролвам по-надолу, виждам рейтинга. При вас това ще бъде 99, 100% и тук може да следите каква е вашата репутация. Дори да не следите, The Marketer има така защита, т.е. ако, например, soft bounce или hard bounce рейта мине повече от 2%, акаунта ви ще бъде блокиран. Блокиран, той ще продължи да работи всъщност, но отгоре ще излезе една червена лента, която ще ви каже, моля, свържете се с съпорта на The Marketer, за да бъде разрешен проблема. Обикновено, след като се свържете с съпорта, те просто ще активират отново вашия акаунт, но това ви е полезно, просто за да не се налага да следите тези показатели, да може автоматично системата да ви предупреждава, ако има проблем. Продължавам надолу. Продуктовия каталог. Мога да кликна на този линк, за да видя по-подробен продуктов каталог, но това ми дава общ преглед за това колко
продукта имам и колко от тях са в наличност. Ако желаете, може да кликнете тук и да видите, например, кога е била последната синхронизация. Обикновено не би трябвало да имате някакъв проблем, но да кажем, ако правите някакви промени по онлайн магазина ви, ако добавяте нови модули или апгрейдвате онлайн магазина, след като го направите, може да проверите дали синхронизацията продължава да се случва регулярно през 2 или 4 часа. В The Marketer по подразбиране в Settings, Product Settings, ще видите, че 4 часа е по подразбиране, може да намалите до минимум през 2 часа да се синхронизират продуктите. Връщам се на дешборда и най-отдолу, не знам защо създателите на The Marketer са решили по този начин, най-отдолу да сложат тази справка, която аз лично гледам, може би доста често. И това е най-обобщената справка за резултатите. Мога да видя в една таблица групирани резултатите от моите нюслетери, push нотификации, SMS, автоматизации, също разделени на email, SMS и push. Тоест аз от тук виждам на практика за последните 30 дни какъв е процента на конвертиране и колко приходи съм реализирал от email маркетинг и отделно от нюслетър и отделно от автоматизации. Съответно тук ще видя общата сума. Това е справката, която аз доста често следя, просто за да виждам за последните 30 дни как се движат приходите, които генерирам от The Marketer и най-вече да видя процента на конвертиране, дали е в рамките на целите, които съм си поставил. Така, доста неща показах. Това видео отново виждам, че стана над 25 минути, но мисля, че нещата, които ви показах, са важни. Надявам се да са ви били полезни. Ако е така, можете да се абонирате за този канал, за да не пропуснете и следващите видеа. Тук качваме подобни обучителни видеа за The Marketer и за email маркетинг, за програми за лоялност и като цяло за увеличаване на продажбите в онлайн търговията. Благодаря, че гледахте това видео. Пожелавам на всички приятен ден и успешна седмица!